Хора ще го кажа, ако искате ме мразете, но смятам, че 90% от случаите на атлетите не им трябват електролити. Точка. Хора, за повечето тренировки водата си върши работата по перфектен начин. Ако тренирате по-малко от час, не се потите обилно, не тренирате в жегата, вашето тяло не губи значително количество електролити и в този случай водата и натрия, който си набавяте от храната, която ядете на дневна база, са напълно достатъчни. Напоследък електролитите много нашумяха, навсякъде ги продават и ти казват как ти, ако тренираш, трябва да приемаш електролити. Да, ама не. И това е за атлети, хора. За обикновения човек изобщо да не си помисля за електролитите. Само да вметна, че ако не ги използвате както трябва, водят до слабителен ефект. Хора, електролитите имат смисъл, когато ние тренираме дълго и интензивно. Особено когато се потим мобилно или особено когато е доста жега. Тогава загубите на натрий в нашето тяло са значителни и само водата не е оптимална. Така че не осложнявай нещата. 90% от случаите просто си тренирай и си пий вода. А ако не знаеш колко вода трябва да пиеш на дневна база, напиши в коментар вода и ще ти изпратя моя безплатен супер як калкулатор, който показва колко вода трябва да пиеш на дневна база.